Може чиста победа или мнението ви за мача? Благодаря ви. Мнението за мача, трябва да бъда искрен, знахме така много добре, работим и през седмицата. И опитахме да предадем на футболисти, успяхме, че в момента, в който някой се помисли, че срещу нас ще леви отбор, който ще се защитава само, ще имаме проблеми. Тук е място да похваля и съперника, който мисля, че е доста така стойностен отбор и ако някой се помисли, че ще бъде лесно срещу тях, ще има доста проблеми. Имахме късмет, още в началото обрядах гол в 13-та минута, мисля, че вече втория гол отворихме. И в там така имаме леки проблеми, които утре с обикновената трябва да ги разрешим, за да бъдем по-постоянни. За да бъдем по-постоянни и по времето, така се поговорим с футболистите с опита ни, успяхме да затворим мача с 2 гола. Като цяло добра победа за нашия отбор, чисто като резултат, но мисля, че още като игра може много повече. С мача с Черно море казахте, че завърши един цикъл от 3 боя. С този мач не съзботят, какво започва да бъде? Най-сложното и трудното нещо е постоянството. За да има постоянство, трябва да има изисквания. Трябва всеки един обаче там е индивидуално в егото си. Да иска повече от себе си всеки един мач, защото шампионатът е доста дълъг. И ако се помислим, че в някой мач може да играем така по-лежерно, виждате какво се случи с Славия и какво се случи с Черно море. Там искам да работим повече, искам чисто футболни неща. Знам, че имам много хора, знам, че им трябва време, но искам аз, клуба, ръководството, футболистите, всички, които работят в клуба, да направим така, че по-бързо да ги адаптираме, да бъдат по-желаещи, да бъдат поможещи, да ни помагат. Направихте някои ротации, още в началото на следващата титулярна състав. Доволни сте от това, което видяхте от играчите на Турпосата? Днес мисля, че като цяло целият отбор в това защита стоеше много добре, да имат може би една ситуация за отбелязване гол. Фланговете днес не работиха добре, много по-дешно предния матч. Имахме си и нашите проблеми, но се опитам да ги разрешаваме, но се вижда, че много неща, които трябва да работим да подобрим. Много лесни картони в днешния матч и на данното на тримата ви хафа в постройката, създава за техниците, все неврологични зони, какво пише в резултата? Лесни са не защото са фолирали играча, защото преди да се случва ситуацията, те не се предвидели. Резултат 2-0, това искам да променим. 2-0, днес може сега по-лекичко да не сложим бръка, да не предвидим ситуацията, да не следваме. Там искам да работим. Това е горе глад. Това са неща, които сега ще ме доста е готвим. Какво да очакваме на тях мач с Левски, които също са в много добра форма? Само феновете ли какво трябва да очакваме? И ние, и вие. Вижте, Левски е марка, има игра на България, няма какво се залагваме. Винаги е бил такъв. Но ние се опитваме и искаме повече от себе си. Няма да лъжа, ако искам да отидем да вземем 3 точки. Това е. Контузените ще бъдат ли готови от тогава или не е все още? Лекарския щаб прави всичко възможно. За Леона може би утре ще разбера на 100% дали има шанс. По-вероятно Иван Минчев, но ако има и 10% някакво футболист да ми застрашим здравето, аз съм категоричен, че за мен по-важно здравето няма, така че може би следващите ни ще разберем. Меска бе останал днес да държавата с камейка, влезе и вкара много красив гол, отразяваш ли, но подейси? Но вижте, понякога пейката лекува. Всеки един футболист е важен, всеки един. Започват Купа България, виждате сами, казвате картони. Идва вече малко мора психологическа. Не всеки футболист може да играе абсолютно всички 90 минути. Затова и сменихме Шамбуров и Райнов. За да могат да другите почувстват играта, търсим сега и да направим контролна среща, отказаха на един отбор. Ето не ми хареса на мен, защото искам героя да бъде марка, искам героя да бъде уважаван от абсолютно всички. И го искам много. Благодаря ви.